out. Картишка да имам в лева. Харесва ми. По-точно хотел. Една ми прича хотел. А всички става ти харесва. Искам хотелче и имам хотелче. Thank you.
Дикий ромбик. 1-2 короба. О, рыбки, вы. Это где рыбки? Браво. Теперь доста плитку. 1-2 короба работает много сильно. А, и нас мясо. Нападка. Сейчас. Ты патенцата, прилетяваш ти патеница, патенцата, летяш ти. И тука също нещо много старичко. Спира видеото на тоя мост. Интересен, сам за пешеходци. Левечи с малки левечета. Две малки левечета. Едно семейство. Ей, леведи, какво правите ви, бе? Какво правите ви, левечета? Съскаша ти. Няма страшно, не се притеснявай. За моите дечица. А на детска номера благодаря на ученики. А това е нещо като пластика, бе. Ей, тия се къпат тук. Да, има и песък. Но въобще не е зле. Я да отида да видя. Вау. Да се натопча ученцата в ръката. Опс. Ученца хубави. Направих и на цялото тяло и изчезна болката в кръста. Супер, браво на мене си.